Стоян Вълчев, завърна Throwdown, квалификация номер 1. Лоста е 20 кг. Нико. Те са ясни, че са лоста. Два диска. 20 кг. Общо 60 кг. Тук се лъжиш. 20. Тъй. Готов ли си? 5, 4, 3, 2, 1, давай! Едно! Две! Давай, давай! Добре. Три. Давай, давай. Браво. Четири. Давай, хващай. Давай, давай. Пет. Ай, хващай. Хващай, хващай, няма за къде да я бавиш. Ай, скот. Шест. Хващай. Хващай, ари давай. Давай, справя се, браво. Ай, скот. Давай. 7. Айде още 3. Давай, давай. 300 само. Давай. Добре. Давай. Айде още. Давай сход. Айде сход. Давай, можеш. 8. Айде още 2. Давай. Тяга. Айде. Давай. Айде сход. Давай. Айде, давай, Боже, давай. Давай, давай, хващай за тягата, хващай за тягата. Последен рунд е, давай здраво. Давай. Давай, Хенк трябва да направиш, първо трябва да я качиш на тягата. Давай. Добре, оп, давай. Айде, един скот, бърз скот. Айде, давай. Давай, последен е. Давай, ставай, ставай! Браво! 2.24. Давай. Можеш минута и пола. Предния път колко я направи? 50. 2.50? Ай, 1.50. Аз не имам уреку. Имаш една минута още. Колко ти е целта? Над 1050. Еми, на 1050 сплют. Имаш 30 секунди. Двадесет секунди. 15. 5. 4. 3. 2. 1. Давай. Давай стане. Пробай са по-силно да гребеш, по-бавно темп. Те бързо ще се измориш, а така.
Да, стане. Дърпай здраво. А, че можеш? Газ. По 2 минути давай поне. А, дай. Давай, давай, давай. Е, още малко. Последните 30 секунди, all out. Дай малко газ, айде. По 2 минути трябва да е. Дърпай силно. По-малко дърпане, по-силно. Давайте. Давай. Айде, остават под 3 секунди. От тук вече искам all out. Спринт, все едно живота ти зависи от той. Акулата гони, давай. Давай, момче. 20 секунди още, давай. Направо искам да дигаш предната част на тренажера, давай. Давай, момче, 10 секунди, всичка сила. Давай. Давай още. Още можеш, давай. Давай до последно, докато не спре таймера, няма да спираш. Браво. 1024. Браво, момче. Браво.